Мерцедес А класа. Трябва да свалим генератор. Първото нещо, което трябва да направим, е да откачим акумулатора, който се намира ето тук. Това е пасажирската седалка. Маха се този капак и това нещо. Откачаме единия полюс на акумулатора, за да не дадем някъде на късо после, като сваляме самия генератор. Вече сме под колата. Генератора се намира ето тук. Това е компресора. До него е генератора. Първо откачили сме ремъка. Обтяжната ролка е ето там, където се вижда ключа. Напъвате обтяжната ролка, изваждате ремъка. Така, за да свалим този генератор, първо трябва да свалим компресора. Махате този кабел, развивате ето тази планка и имате, за сега виждам, 3 болта, които свалят компресора. След малко ще ги развием и ще видим след това какво правим. Така, 3 болта са развити. Компресора леко слиза надолу. Марко ще позволява да се дръпне. Така. Следващото нещо, което трябва да направим, леко го дърпаме назад. Трябва да развием ето тези 2 болта. Така. И не съм сигурен дали ще видите. Ето тук. Има още един. Развиваме тези 3 болта и самата стойка, която държи генератора, слиза. Полека ще свалим генератора надолу и ще махнем и кабелите, които са закачени от горната му страна. Така, ето свалихме генератора. Има един малък кабел тук с 10-ка гайка и 13-ка гайка. Ето тук. Това са 2 кабела. И ето как изглежда всичко, когато свалим генератора. Самата стойка тук олея седи, а генератора просто излиза надолу, когато махнете тези 3 болта, които ви показах. Ето този и тези 2. Може да си проверите ролките после и връщате всичко по обратния ред.